Ирина Иванова спечели първи медал за България във втория ден на Европейското първенство по тайкондо за мъже и жени в олимпийската версия в София. Иванова заслужи бронз в категория до 53 кг след победи над британката Джоди Макю и над Деспина Пилаваки от Кипър и поражение на полуфиналите от защитаващата титлата си от последните два континентални шампионата и двукратна световна вице-шампионка Татяна Кудашова-Минина от Русия. Божидар Аврамов раздели петото място при 63 кг-овите след загуби на четвъртфиналите от европейския вице-шампион от Казан 2018 и световен първенец за юноши Хакан Речбер от Турция. Третия български представител петъчния ден Владимир Далаклиев отпадна в първия кръг в категория до 68 кг след поражение от поляка Матеош Чесновски.